Здравейте, уиски приятели, казвам се Младен. Намираме се в уиски бар Калдо с поредното ревю от поредицата с DrinkLink. Днеска ще опитаме един ирландски приятел, който идва от дестилерията на Bushmills, тройно дестилиран на 16 години, отлежал в Bourbon бъчви, тези 16 години, в другото количество 16 години отлежал в Oloroso Sherry, накрая са смесени и още 6 месеца са положени да отлежават в Порто бъчви. Така че имаме един великолепен, любопитен, леко нестандартен ирландски сингъл малт. Нека да го усетиме на аромат. Приятна сладост, лека пикантност, усещат се годините, усещат се здравината на дестилата, лека карамелизираност, малко така подправки тип индийско орехче и хубав, здрав, плодов или леко конфитюрен момент, който така остава най-продължително в усещането на носа. Както казват ирландците, сландже и да направим първата глътка. Много богат, много сочен, много дълбок вкус. Плодовите нотки отиват към екзотични плодове, леко манго, леко бадем излиза, леко карамелизирани плодове. 16-те години си тежат. Ако харесвате уиските с здрав характер, тук може да го намерите. А после вкуса продължава да се развива, като обаче дава една много копринена нишка или приятно шоколадово влияние. Не е черен шоколад, не е млечен, нещо по средата. Горски плодове, бих казал, е един конфитюр от горски плодове, който седи в доста силна, здрава продължителност.